Здравейте! И аз наистина с въодушевение подхождам към всяка една от тези лекции и като ви казвам, че наистина е така, това не е просто една учтивост от това да имам някакъв образ пред камерата и да се усмихвам, ами наистина аз винаги се вълнувам, когато се занимавам с астрономия и се надявам, че това въодушевление и този ентусиазъм също би бил и във вас. В края на краищата, след като сте издържали вече толкова много лекции, ясно е, че нямате така пренебрежителното отношение към математиката или отрицателното отношение към физиката, математиката и към науката. И факта, че сте следвали до тук, означава, че ще продължим нататък, което може само да ме радва. Днешната лекция няма да е толкова трудна, макар че има няколко и други формули. Няма как без формули да обясняваме научни единици. Края на краищата с топки и с играчки работят в детската градина. Нали, там не учат математика и астрономия. И не искам да оставаме на това равнище. Нали, в края на краищата добрият човек да се развива. Че тази лекция ние ще говорим за яркостта на звездите. Сега, първото нещо, като излезем в една безлунна вечер, ние ще видим много звезди. Казахме в извънградски условия, нали, в едно чисто небе, 2000-2500 звезди. Дори да е луната, дори да е да присъства, ние пак ще видим, че звездите имат различен блясък. Някои звезди са по-ярки, други са по-слаби. Освен това, имат и цвят. Някои хора не могат да виждат цветовете на звездите. Казват, за мен всички звезди са с един и същи цвят. Но ако забелязвате, има три доминиращи цвята. Червен, син и бял. Това са трите доминиращи цвята на звездите. Защо те са точно такива цветове и защо има различни цветове, звездите имат различни цветове, това ще разгледаме в отделна лекция, защото е изисква така набиране на определено знание. Аз тук ще говоря просто за яркостта на звездите. Как някои звезди са ярки, други са по-слаби, а други звезди са там, обаче ние не можем да ги видим. И това различие в степента на звездите, дори го има в Библията. Павел казва в 1 Коринтяни, нали, това казва, че има и звезди, едната е по-ярка от другата. Значи, и това се спомена. Значи и древните хора са вълнували от това как и защо звездите се различават по яркост. Какво прави звездите да се различават по яркост? Някои са предложили, че звездите са на едно и също разстояние. Спомнете си, древните смятаха, че поради това, че звездите са неподвижни и поради това, че нямат паралакс, видяхте, че първия паралакс беше измерен 1838 от Безел. Нали, до тогава много трудно се измерва паралакс на Марс. Преди това го беше измерял Касини на Луната, Хипархос. Нали, но на звездите виждате, че паралакса е по-малко от една ъглова секунда. И затова трябват добри инструменти. И преди да имаме тези инструменти, няма как ние да наблюдаваме този паралакс на звездите. И така че дори астрономи от величината на Тихо са казали, Земята е център на Слънчевата система, всичко се върти около нея и че звездите са, нали, не правят, вижда се, че не правят определен паралакс и затова хората са смятали, че те са в една неподвижна сфера. И поради това, че са на неподвижна сфера, те са казали, някои от тях са по-големи, други са по-малки. Сега, без инструменти и няма как ние да разберем наистина това дали е така и наистина оставаме само с едно възприятие. Възприятието на звездите, т.е. зрителното възприятие, което имаме. И точно това е накарало, това зрително възприятие, Хипарх да систематизира звездите в звездни величини. И той въвежда, този термин точно, величина. Хипарх
един голям учен от древността, не е само, че се занимава с звездните величини, с разстоянието до Луната и с много други неща, но той описва около 850-900 звезди и ги класифицира по звездна величина. Той въвежда, нали, термина величина, magnitude. Той въвежда този термин и класифицира звездите както по яркост, като първата звездна величина е най-ярката. Второто е, това е все едно да си на второ място. Третата да си на трето място. Четвърта, пета и шеста, казал, че шеста звездна величина, звездите са най-слаби. Едва се виждат с просто ока. Тогава уреди са нямали като бинокли и телескопи да наблюдават повече. И той ги класифицирал по тая класификация. И тая класификация се запазила доста време. През 1856 година чак астронома Поксън прави едно уточнение, че звездите с разлика от 5 звездни величини имат разлика в яркостта си 100 пъти. И както виждате, това петкратно нарастване на звездната величина, примерно от първа до шеста звездна величина, отговаря на 100 пъти яркостта й. Виждаме, че това е, както всички човешки възприятия, това е една логаритмична скала. Нека да се припомня. Децибелите, примерно, увеличение с 10 децибела означава два пъти увеличаване на нашето възприятие за звук. Тоест, ако искаме, в една детска градина сме, и виждаме, че едно бебе реве. Ако искаме да чуем два пъти по-силен звук, ние не трябва да вземем две бебета, защото тогава нашия слух няма да го разбере като два пъти. Ами ние трябва да вземем 10 бебета. Тоест увеличаване 10 пъти на интензивността, нашето ухо го възприема като два пъти увеличаване на силата на това възприятие. Нашите възприятия са логаритмични, не са линеарни. Тоест ако увеличим, примерно, сложим второ бебе, не се увеличава два пъти. По същия начин и нашите зрителни възприятия не се увеличават линеарно, а те се увеличават логаритмично. Като казвам логаритмично, въобще не искам да се страхувате от думата логаритъм. Какво означава логаритъм? Пример, логаритъм от степен 10, нека да видим този калкулатор. Логаритъм от степен 10, с основа 10, извинете, логаритъм, да кажем, от 100 с основа 10. Това на калкулатора може да си го свалите. Той е калкулатор страхотно удобен. Full Scientific калкулатор от Google Play. Това е най-добрия. Microsoft пасти да е. Това е страхотен калкулатор. Значи, ако искаме да разберем на каква степен ние трябва да качим десятката, за да получим 100, натискаме точно това, което направих, тия копчета. Логаритъм, N, слагаме десятката и виждаме кое число искаме, от кое число искаме да получим този логаритъм с основа 10. Тогава ще видим, че е двойка. Нали? Тоест, на каква степен трябва да качим десятката, за да получим 100? Нали? Вижте колко е просто. Въобще не се страхувайте. Просто ни се казва на каква степен ние трябва да качим десятката, за да получим това число. Ще се върнем малко по-късно на това. За нас е важно в момента ние да разберем, че нашите сетива се основават на логаритмична скала, а не на линеарна. Тоест не в математическа, аритметическа прогресия 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1, а в геометрическа. И както Поксън е разбрал, петия корен на 100 е нерационално число. Ирационално число. И това число е 2,512 и така нататък. Може да запомните тия цифри. 2,512. Това може да запомните. И т.е.
ако имаме една звезда с звездна величина, с величина примерно 1, звездата, която е с звездна величина 2, ще бъде 2 пъти и половина, и малко повече 12-ката там, нали, по-слаба от тази, от първа звездна величина. А звездата с величина 6 ще бъде, имаме 5. Ако качим 2,512 на 5-та степен, ние ще получим 100. Тоест, ние виждаме как това е една логаритмична скала, а не линеарна скала. Сега, разбира се, има звездни величини, разбира се, и с отрицателен знак. Това означава, че те са още по-ярки. Например, най-ярката звезда Сириус е със звездна величина минус 1,45. Това е видимата звездна величина, която ние виждаме Сириус. Как са го определяли? Ме вкарвали са в полето на телескопа определена малка светлина, която да имитира звезда. И са сравнявали тогава звездата с тая интензивност на тая светлина. Увеличавали са интензивността и се вижда тая звезда дали отговаря, съответства на това увеличение. По този начин вече можем да класифицираме много звезди. Сега в съвременната наука това е, нали, преди стотина години по този начин се измерва. Съвременните методи са много по много по-точни. Вече имаме с звездни величини с много, много по-голяма точност. Има много по-точни методи за изследване. И затова тази скала е удобна, защото отговаря на нашето възприятие. Точно както и децибела отговаря на нашето слухово възприятие. Сега нека да се спрем на някои звездни величини. Нали, примерно най-яркото светило на небесната сфера, нали, е Слънцето. Слънцето е със звездна величина минус 26,7. Луната е със звездна величина минус 12,6. Тогава, нека да изчислим колко пъти Луната е по-слаба от Слънцето. Нали? Значи, казахме, нека да включим пак калкулатора, казахме, че Слънцето е минус 26,7, а Луната е 12,6. Следователно, разликата между тия две е 14,1. Какво правим? Казахме, че степента на величините е 2,512. Така. Това го качваме на 14,1 степен. Понеже казахме, че скалата е логаритмична, нали? Тогава виждаме, че Слънцето е 436 000 пъти по-ярко от Луната в пълнолуние. 436 000 пъти. Виждате, удобна скала и виждате как са такова. Ако искате, пак казвам, можем да направим обратното. Примерно знаем, че Слънцето е 436 700 пъти по-ярко от Луната. Искаме да разберем колко звездни величини е разликата. Какво правим? Слагаме логаритъм N и записваме основата му да бъде 2,512. Така, 512. Тук вече ще сложим 436 000, да го закръглям, ще не даря приблизително. Значи, на каква степен ние трябва да качим 2,512, за да получим това число, и това ще ни даде разликата в звездните величини. Това, което направихме миналия път, сега го правим обратно. И виждате, че не се дава 14,1. Точно както беше преди. Вижте колко удобна, колко практична схема имаме за това. След това значи стигнахме до Луната. Минус 12,6.
Венера е третата по яркост, третото по яркост небесно светило на небето, което е със звездна величина минус пета звездна величина. Минус пета звездна величина, това е Венера. След това идва Марс и Юпитер, които са минус трета звездна величина. Марс, когато е в противостояние, а Юпитер, т.е. стои горе-долу около трета, минус 2,5. След това идва най-ярката звезда, която е, казахме, Сириус. Минус 1,45, минус 1,45 звездна величина. След това можем да видим Меркурий. Меркурий слиза също до минус 2. Сатурн е около нулата. Също и това е звездата Вега от съзвездие Лира, което може да се види хубаво в северното полукълбо. Така, вече звездните величини, така, лимита на това, което може да видим с просто око, е шеста звездна величина. Шеста звездна величина. Ако отидем в абсолютно тъмно място, където няма никаква светлина, и просто абсолютно и наблизо няма, и на хоризонта няма, и няма никаква луна, и няма нищо, никакви огньове даже няма, и си адаптираме зрението, т.е. влезем в абсолютно тъмна стая, както Ски Апарели е направил, като е открил каналите на Марс. Стоиш половин час в абсолютно тъмна стая, излизаш, тогава зеницата ти се отваря максимално. И тогава ще можеш да видиш колкото са може повече звезди. Но само едно поглеждане към телефона, всичко ще се развали и трябва отново да направиш половин час стоене в тъмна стая. Колко трябва да обичаш астрономията да го правиш. Аз съм го правил, като гледах Плутон. Ако наистина стане тогава можем да видим до звездна величина 8. Но това е невероятно. Но трябва да са идеални условията. Трябва да имаме много добро зрение също. Нали, ако имаме късогледство, ще е малко трудно. Нали, при далекогледство няма да е толкова голям проблем. Това е проблема. Осма звездна величина. Имайте предвид, че Уран, когато е най-ярък, най-близо до Земята, е в пета звездна величина. Тоест, ние казахме, че шеста звездна величина е лимита. Тоест, той ще бъде 2,5 пъти по-ярък от границата на предела на човешкото наблюдение, Уран. И аз мога да се похваля, че съм го виждал в Южна Африка. Нощта беше абсолютно тъмна. Беше сутрин и го видях, беше много красиво. Невероятно усещане. Вижте, то се вижда една точка. Просто една точка се вижда. Обаче, като знаеш, че това е Уран и че това се намира на 3 милиарда километра, това е невероятно усещане. Така че Уран може да се види. Тогава може да кажете, добре, тогава защо не са го открили Уран в древността? Поради факта, че първото, че е много слаб, те са го видели сигурно, но второто нещо, много бавно се придвижва. Знаете, че прави една обиколка около Слънцето за 84 години. Много бавно се придвижва около Слънцето, и т.е. за една година ще направи само една 84-та от обиколката си. Нали, като разделите 360 на 84, колко се получава? 4. Нали? Само 4 градуса той ще мине. Това са 8 луни за една година. И затова те не са го забелязали така. И той не е ярък. И не са го забелязали, не са го вписали като планет. Но Уилям Хершел го открил, както казваме, вече с телескопа си. Го е видял 1781 година. След това е Плутон и Нептун през 1846 година. Нептун също се открива. Нептун е с 8 звездна величина и не може да се вижда с просто око.
така, 10-та звездна величина е лимита на един хубав бинокъл с 50 мм обектив, примерно 7 по 50. Ако имате хубави бинокли, не китайските буклуци, един хубав бинокъл би могъл да ви покаже Нептун. Разбира се, ще го видите като проста звездичка и докато го намерите, така ще ви е малко трудно, защото ще ви трябва карта, но вече има приложение на мобифона и съвсем спокойно може да го намерите, като виждате къде е звездите. Изкачате от звезда на звезда. Първо намерите звезда, която пише, че нали, се вижда в определено съзвездие, след това отивате така на така, докато най-накрая намирате точно тази звезда. С приятеля на Евгения ходихме в тяхното село Бенковски, имаше вила, точно да наблюдаваме Нептун и Уран. Цяла нощ не сме спали. И понеже нямахме апликации тогава преди 30 години, какво правихме? Вземахме алманаха, астрономическия алманах, календара за тази година, и там имаше публикувано просто едно чертежче, е толкова малко, къде е обикаля, в кой месец е Уран и къде е Нептун. И ние сега гледахме тия звезди, намирахме ги къде са, и с голяма радост, но как ще намираш ти с телескоп? Аз имах много хубав руски телескоп тогава, който беше само с 110 мм огледало, беше около метър, обаче беше страхотно. Виждаше се много добре, имаше много добри оптики. И се спомням как гледахме Уран, но първото нещо, как го намираш ти? Слагахме бинокъла отгоре на телескопа, първо го намирахме бинокъла, и понеже той отгоре на телескопа, вече след това се опитвахме да наместим, най-накрая с тозора го намирахме. Беше голяма радост да го намираме. Такива астрономически нощи сме се правили. Беше много красиво. Сега имам 250 мм Добсониан и се виждат много повече неща с него. Но ако искате да видите, примерно, Нептун и Уран, един бинокъл ще ви свърши работа и една звездна карта. Нали, това е бинокъл, стига до 10-та звездна величина. Ще виждате невероятни работи. Просто купете един статив, сложете бинокъла на статива, намерете начин да го свържете с статива и гледайте. В астрономическата обсерватория Варна има едни военни бинокли, мисля, че са с 10 или с 12 сантиметрови обективи, и просто е невероятно. Помолете някой вечер да отидете там и да гледате просто с това. Аз съм прекарвал цели нощи там, съм прекарвал в астрономическата обсерватория. Само да ги гледам тях, и тогава имаше и с телескоп, можеше да се гледа, и сега не знам, мисля, че не работи. Беше невероятно. И под невероятното ръководство на мой приятел и много уважаван учител Иван Иванов, Митко Славов, покойния Методиев, тогава имахме невероятни моменти. Тия хора запалиха малкия пламък, който имаше тая обич към астрономията също. Че това е 10-та звездна величина. Сега 14-та, 15-та звездна величина, това са вече много слаби звездни величини. Това е Плутон. Плутон, както казахме, е по-малък, но от Луната е на 40 астрономически единици. Това са 6 милиарда километра. Това е невероятно. Значи Плутон се намира на това разстояние и, разбира се, е доста слаб. Доста слаб е 14-та, 15-та звездна величина. На вас ви трябва поне 20 см, 25 см, 250 мм обектив, нали, за да може да го видите. 250 мм. И то пак ще е голям зор, защото първото нещо, имате предвид, че когато започнете да имате голяма светосъбираемост, т.е. голямо огледало или голям обектив, то тогава много други звезди започва да излезат. И тогава ти се чудиш това, кое е, това Плутон ли е, това кое е. Нали? Просто, нали, не става толкова лесно. И затова трябва да имаш карта и трябва да знаеш точно какво гледаш. И, нали, и това трябва да го направиш, после да го потвърдиш наистина, че е така. Но благодаря на Бога, че съм имал възможност да видя Плутон. С жена ми го видяхме и наистина не се вижда нищо, вижда се просто една точка. Нали, даже аз съм имал, нали, гости и съм им показвал Юпитер и Сатурн и други неща. Те се обръщат в един момент и казват, ама то това ли беше?
Както казва пък Хершел, мозъка вижда много по-добре от окото. Тоест, ако ти знаеш какво гледаш, ти ще го видиш. Ако ти не знаеш какво гледаш, нищо няма да видиш. Те очакват Хъбъл, те очакват това, което им се показва, нали, по научно-популярните филми. Те очакват нещо такова, но такова нещо няма как да стане с такъв телескоп. Но въпреки това може да имате огромна радост с този телескоп, особено ако обичате астрономите. Нали, в България зимите са студени. Много хора измръзват даже от тая си любов, защото е голяма краста, като почнеш да гледаш. Нали, е много интересно. Лятото е хубаво, но нощите са кратки и зависи къде си пак. Така, значи 15-та звездна величина. След това с един голям телескоп, като на Хавайите, нали, в Чили, може да се стигне вече и до 27-ма звездна величина. 25-та, 27-ма. Хъбъл вижда до 32-ра звездна величина. Представете ли с какво чудо е това нещо? Но нека да се направим едно малко изчисление. Казахме, че Плутон е на 40 пъти разстоянието от Земята до Слънцето. Т.е. 40 пъти това разстояние. Добре, как ще се вижда тогава Слънцето на Плутон? Вижте как ще това астрономията, как ще ни помогне много, много добре това да го разберем. Добре, ние казваме, че 40 пъти разстоянието. Ако е 40 пъти разстоянието, то както споменахме миналия път бегло, а този път ще го разгледаме добре, колкото повече се увеличава разстоянието, толкова повече интензивността на светлината намалява обаче на квадрат на разстоянието. Тоест, ако имаме една кола със същите фарове на 1 метър и една абсолютно съща кола със същите фарове на 2 метра от нас, тая кола, която е на 2 метра, ние ще го възприем като 4 пъти по-слаба. Тоест, това се нарича обратно пропорционалния закон на светлината, на разстоянието към светлината. Значи, интензивността на светлината е обратно пропорционална на квадрат към разстоянието. Тоест, Плутон, казахме, че е на 40 пъти по-далече, отколкото Земята. На 40 пъти по-голямо разстояние. Значи това трябва да го сложим на квадрат първо. И тогава ще получим 1600. Така, 1600. Казахме, че искаме да видим колко пъти по-слабо Слънцето ще се вижда. И с колко по-слаба е интензивност. Казахме, открихме го. 1600 пъти по-слабо ще се вижда Слънцето, отколкото на Земята. Искаме да видим обаче колко звездни величини е това. Дали ще се вижда като Луната, дали ще се вижда по-ярко. Добре, казахме, че трябва основата на нас е на логаритъма 2,512. Сега искаме да разберем колко са звездните величини на тая интензивност, която видяхме, която е по-малка. 1600 пъти. Така че чукаме тук 1600. И виждаме, че това са 8 звездни величини. Тогава Слънцето ще го видим. Казахме, че то е с минус 27 звездна величина. Минус 26,7 звездна величина. Звездната величина, видимата звездна величина се пише с малко. Така. Минус 8. Трябва да прибавим 8. В смисъл, защото едното е минус, а знаем, че колкото е по-голяма звездната величина, толкова по-слаба е звездата или небесното тяло, значи ще получим минус 18,7. Ще бъде по-ярка от Луната. И ако трябва наистина да видим колко по-ярка от Луната, тогава правим следното. Казахме, че Луната е 12,6. Нали така?
минус 12,6, ние ще получим 6,1. 6,1. Тогава какво правим? Правим следното. Степенуваме на 6,1 степен, 2,512. Окачваме на 6,1 степен. Понеже това е разликата между звездните величини, между това каква е светлината на Плутон и каква е, колко е звездната величина на Луната. Величината на Луната. И тогава ще получим 275 пъти. Значи Слънцето ще се вижда 275 пъти по-ярко, отколкото Луната в пълнолуние на Плутон. Така ще се вижда. Виждате колко удобен този модел. На звездните карти звездните величини се обозначават като кръгчета и няма как по друг начин това да стане. И виждате колкото е по-голямо кръгчето, толкова по-ярка звездата. Виждате най-ярките звезди с минус първа звездна величина, с най-голямо кръгче, а най-малките с пета звездна величина. Аз казах, че до шеста можем да видим. Защо не слагат шеста? Ами защото няма как да сложат шеста, тогава няма въобще нищо тук да се вижда. Всичко ще бъде пълно с звезди. Разбирате ли, че колкото са по-слаби звездите, толкова са повече. И ще може да се виждат много повече. Така ще се ограничили до пета, което е наистина много добре, много добре организирано са го направили. Виждате, че колкото е по-голямо кръгчето, толкова по-голяма е яркостта на тая звезда. Ето вижте тук няколко звезди, които може да се видят. И хубав е човек да има такава звездна карта. Аз имам в огромен размер, си я бях направил 3 на 2 метра и си я закачих. И да може и децата ми да се учат, просто като седат и да гледат къде са съзвездията. Виждате как, примерно, съзвездие голяма мечка ги дават звездите, нали, по тяхната яркост, както може да се види. Нека да видим също и 10-те най-ярки звезди. Добре е да, така да ги запомним, да знаем, че те са наистина най-ярките. Казахме, че най-ярката звезда е Сириус от Канис Мейджор или от голямо куче. Сириус. След това на второ място е Канопус, която не се вижда в България, от съзвездие Карина. Те са в южното полукълбо. Ето виждате, това е южната хемисфера, това е северната хемисфера. Северната небесна сфера и южната небесна сфера. Канопус е на второ място. След това идва Ригел от Центавър. Ето го. Ето го Ригел от Центавър. След това идва Арктур от Воловар. Четвърто място. След това идва Вега от Лира. Вега от Лира. След това идва Капела от Колар, Аурига, Капела. След това пак отиваме в южното полукълбо, Ригел от Орион. След това идва Процион от Малко куче. Това се вижда много добре. Може да ги видите, тези звезди се виждат много добре на залез, много характерно е в пролетните залези. Капела, Кастор и Полукс и Процион се виждат много красиво на залез през април-май месец. Няма как да не го видите. Казахме Процион, след това беше осмата. След това идва деветата Акернар от съзвездие Еридан, което наистина започва в краката на Орион, но свършва много близко до южния небесен полюс, така че пак не видим от България.
И след това последната е, десетата е Бетелгойзе. Обаче, както виждате, тя е променлива звезда и тя се мени бляска. Казахме, очакваме всеки момент да избухне на 600 светлинни години. Това са 10-те най-ярки звезди. Сега вижте една снимка, която направих преди изгрев. Това е Луната. Това са Плеядите. Това е съзвездия Биг с Алдебаран. Това е Венера. Венера се намира в Близнаци в момента. Снимката, когато е правена. Ето ви Орион. Бетелгойзе. Вижда се Ригел. Ето ви Процион. Ето ви Сириус. Виждате колко много от ярките звезди се виждат. Ето ви зимния триъгълник в северното полукълбо или летния триъгълник в южното полукълбо. Сириус, Бетелгойзе и Процион. Три ярки звезди. Виждате Луната колко е ярка, виждате Венера колко е ярка. Красота. Тук пак виждате огромно количество звезди, обаче виждате тук планета Марс. Виждате колко е ярка и как се откроява. Виждате червения оттенък. Поради наличието на желязо в почвата. Марс. Това е планетата Марс. Сега, тук искам да ви покажа нещо уникално. На пръв поглед няма нищо, като го гледате. Но е това малкото е Уран. И това се вижда с просто око. С камерата или ако имате телефон и го оставите на дори на 15 секунди, че и на по-малко и на 8 секунди да го оставите, отворена камера, слагате S, нали, където пише, отивате на Pro и слагате S и там ще видите секундите. Huawei има много хубави камери. Аз имам 3 секунди експожър на Huawei Nova T. Тук може и с 8 секунди да го направите експожър. Това е Уран. Просто е невероятно красиво. Да го видите. С телескоп се вижда като лек, малък диск, като главата на топлийка, така. Малко по-голяма от точка. Това е Уран. Виждате, това е Млечния път тук с Юпитер и Сатурн, звездата Антарес. Виждате, нарича се Антарес не случайно, Антиарес. Блясъка и съперничина Марс. Помните Марс каква беше от предишните снимки? Виждате, че е подобна. Антарес. Антарес е една огромна звезда, както учихме миналия път. Тук вече се виждат и М7 и М6. Тук е М7 и М6. Млечния път. Това е Юпитер. Това е Сатурн. Виждате как се виждат. Просто и такива ще ги виждате, като ярки звезди. Ако не знаете, че това е Юпитер и Сатурн, даже може да се объркате. Тук е интересно. Тук е интересно преди изгрев. Меркурий и Юпитер са в съединение. Виждате, са съвсем близко едни до други. А това е нали, Сатурн. Виждате, съвсем близко са. Тук едни до други. А това нещо е интересно. През март 2014 година Венера беше съвсем близко до Луната и се виждаше през целия ден, през деня. През деня, да, е невероятно. Понеже е близко до Луната, Луната се вижда, нали? И вече ние можем да следваме и се виждаше през деня. Даже когато Наполеон се е връщал от Египет, нали, прави триумфа си, нали, че се връща в Египет, в Париж, ядосало го е страшно много, защо хората гледат Венера, която се вижда през деня, толкова е била ярка тогава, а не му дадат нужната почет, както той смята. Но хората се избраха да гледат Венера тогава. Нали? Това е интересното, което нали, виждате Луната и Венера се виждат. Тогава се виждаха една до друга. Така, нека да обърнем внимание малко на този закон, който казах. Закона за интензивността на свята, която нали, намалява с квадрата на разстоянието. Вижте сега, да кажем, че имаме 9 лъча светлина. Тия 9 лъча светлина в този район, където е в първия район,
виждате колко по-интензивност, каква голяма интензивност имат. Същото това блокче обаче, пренасяме същата тая интензивност, виждате, или която има, е една и съща, ако ние тивам на второ, на два пъти разстоянието от първия път. На два пъти. Обаче вече, за да направим същата площ, виждаме, че тя е 4 пъти по-голяма от първата площ. На два пъти разстоянието. Ако отидем на 3 пъти на разстоянието, площта става 9 пъти по-голяма от това на първото разстояние. Така че виждаме, че тя нараства, ако се връщаме обратно, или пада с обратно пропорционално на разстоянието на квадрат. Тоест, на 3 пъти на разстоянието ние ще имаме 9 пъти по-малко интензивност. Това е закона на обратно пропорционалната зависимост на интензивността на светлината. Добре, веднага да го упражним този закон. Да кажем, че имаме една кружка 10 вата. Имаме една кружка 10 вата. Значи, ватовите какво бяха? Ватовите са мощността. Колко енергия имаме? За определено време. Това е мощност. Това бяха мощността. Имаме 10 вата. Тия 10 вата се намират на 1 метър. Кажем на 1 метър. След това имаме 1000 вата. Тези 1000 вата се намират на 10 метра. Казахме, че интензивността на светлината е равна на 1 делено на разстоянието на квадрат. Следователно, тук каква интензивност имаме? Така. Значи, тук трябва да сложим 10. 10 по 1, 10. 1 на квадрат е 10. Значи, тук имаме интензивност 10. Равно на 10. Добре, тук каква интензивност имаме? Трябва да направим така 1000. Да разберем интензивността. Трябва да го умножим по това. Разстоянието е 10. 10 на квадрат е 100. Тоест, ние трябва да разделим 1000 на 100 и ще получим 10. Така че виждате, че те са абсолютно еквивалентни. Една кружка 10 вата на 1 метър от нас е равно на силата, на интензивността на една кружка 1000 вата, която е на 10 метра. Те са същите значения. Добре, сега искам да решите следната задача. Много просто. Да сложим тази кружка, да кажем, да я сложим на половин метър. А тая кружка да си я запазим на 10 метра. Колко пъти повече това те ще бъдат с различна интензивност. Натиснете пауза. Така, можем да направим следното. Разликата между разстоянията им колко е? 10 делено на половина. Делено на 0,5. Става 20. 20 като го сложим на квадрат, става 400. Така. Значи 1000 вата, като го разделим на 400, понеже са на 10 метра, получаваме е равно на 2,5. Такава интензивност ще има. Докато другото имаше 10. Така че една 10 ватова кружка, примерно тогава ще има интензивност 10, а тук ще има интензивност с едно 2,5 вата. Абсолютно също. Еквивалентно. Така, разбрахме го този закон.
Сега искам друго да я кажа. Сега, че звездите, освен по видимата си величина, те се различават и по абсолютната звездна величина. Ами това какво е сега абсолютна звездна величина? Абсолютната звездна величина означава, е с мино 26,7 звездна величина. Светимостта е видимата звездна величина, да пишем с малко. На това не но, бе светяло. Но ако сложим на 10 парсека от нас, когато е на 10 парсека 2,6 светлини години. Примерно казахме, че слънцето не е на една 206 хилядна, а 265, както е в нас парсека, то тогава то ще бъде с звездна величина 4,8. Виждате колко по-слабо. И тогава се пише с голямо. Това е абсолютната звездна величина на Слънцето. Значи казахме, че абсолютната звездна величина, когато сложим звездата, на 10 светлинни години. И тогава има две формули. Ще ги напиша просто, ако искате, не ги използвайте, но просто да ги знаете, че разликата между двете звездни величини M минус видимата и абсолютната звездна величина е равна на 5 логаритъм от 10 тук. Има два начина. Единият начин да го запишете така. Разстоянието в парсеци делено на 10. Или другия начин ще бъде 5 по логаритъм от разстоянието минус 5. Който начин искате си изберете. Обаче тук тая брилянтна формула, това веднага трябва да ви светне лампичката, че тук има нещо невероятно. Кое е то? Ами вижте, аз ако знам видимата звездна величина и абсолютната звездна величина, ами аз разбрах колко е разстоянието. То тогава разстоянието ще бъде d равно на 10 на степен m минус m плюс 5 делено на 5. Това всичкото го степенуваме и тогава виждаме разстоянието. Виждате, когато знаем, имаме три променливи тук. Абсолютна звездна величина, видима звездна величина и разстояние. Когато знаем две от тях, ние можем да намерим третата. Виждате, това е невероятно. И затова тая формула е изключително удобна за нас. Нека да упражним малко. Аз съм приготвил апликация, няма да смятаме. Приготвил съм апликация специално за това. Да кажем звездата Бетелгейзе. Звездата Бетелгейзе има видима звездна величина 0,5. Обаче ние знаем, че тя има абсолютна звездна величина, т.е. на 10 парсека, тя ще бъде минус 5,83. Ето какво ще е разстоянието тогава? Тая апликация ни дава възможността ние да видим, че тя е на 600 светлинни години. Ригел от Центавър. Алфа Центавър. Тя е с видима звездна величина 0. Обаче абсолютната звездна величина е 4,4. Така, какво правим с тази апликация? Първо ние трябва да заключим, за да не се променя видимата звездна величина. Така, заключваме тази. Тя е с абсолютна звездна величина 4,4 плюс 4,4. И виждате, че тя е Ригел от Центавър. Тя е на 4 светлинни години. Един и нещо парсек. Аз не мога просто и двете да ги докараме, затова се получават 3. Но с точността на пръстите, нали? Числата са съвсем малко по-различни, което ще ни даде 4 и нещо светлинни години. Виждате, че ни дава разстоянието.
Нека да направим пък друго. Да кажем, че знаем разстоянието колко е. Така, около 2 парсека. И знаем колко е. Знаем колко е видимата звездна величина, да кажем Сириус. Минус 1,45. То тогава това ще ни даде абсолютната звездна величина, която, разбира се, тук на мен ми е трудно да я направя. Тя е 1,4. Абсолютната звездна величина. 1,4 звездна величина. Това е, нали, за Сириус, абсолютната звездна величина. Като я сложим, нали, тя е малко повече от 2 парска, тя е 8, затова не се получава. Така че това е много добра апликация, но виждате, използва абсолютно същата формула, която и ние използваме. Благодаря ви за вниманието. Се надявам да я видя следващия път.